Обичате ли да ползвате подноси и в тях да си поставяте храна, напитки или каквото прецените? И да знаете, че този поднос е само ваш и няма да има объркване. Предлагам ви няколко от наличните ми подноси. Първият е с морски фар. Подносите са отзад пластмасови, да може да си ги поставяте спокойно и на плотове. Вторият е с Париж. Третият е с момиче. Четвъртият е морски. И петият е с красива жена. Ако искате да знаете и да си определите кой поднос е вашият, или ако отидете на гости при баба, мама или децата ползват ежедневно, като си носят нещо до компютъра, може да се възползвате от това предложение.